Аз съм Михайла Петкова, състезавам се в дисциплината хвърляне на копия. Още 2006 година моята майка ме заведе в закритата зала в Русе. Там започна всичко, първата ми тренировка. Тогавашната ми първа тренерка беше Немянка Кирова, която е дължа любовта ми, първоначалната любов към леката атлетика. В детската градина бях доста по-бързичка от моите връстници тогава. И пък и семейство се занимава със спорт. Винаги имам спортист в нашето семейство. Баща ми и той е завършил спортното училище. Бил е футболист, кано каяк. Се е занимавал. Брат ми и той доста време се занимаваше с футбол. Майка ми е в училище с баскетбол. Тренирала съм и волейбол, и баскетбол. Играла съм и хандбал. Доста спортове така преминах, нали, опитвах, но хареса ми индивидуалния спорт най-вече. Тренирах си сериозно, още като дете, но състезавах се многобоя. Най-ми харесваше многобоя, всички дисциплини по-малко ми се отдаваха. След това състезавах на висок, на дълъг, но получих добър съвет да се започна да се занимавам в хвърлянията. В 2015-та започнах лятото при тогавашния ми треньор Борислав Иванов, с който доста време бяхме заедно в съвместна работа. Копието ми беше първата дисциплина, втора дисциплина, трина гюле. Но основно ми е хвърляне на копие. Хареса ми сложността на това движение, на този уред. Височината му е 2,20. Тежи 600 грама. Върха е горната част. Държи се с палеца и показалица в горната част на мотката. Ляга върху дланта и с трите пръста, средния, безименния, котрето захващат по средата на мотката. Това е моят захват. Има с показалица, който е горе. Мисля, че точно по този начин се държи. Също така има и с свити пръсти. Така трите пръста са леко свити. Това са, но пробвала съм ги, само не е моя захват. Копито се държи горе, върха е над, почти над главата, тук. Кръстосваме отстрани. Коляното, лявото коляно е водещо. Правиш голяма крачка. Тук тялото е назад. Дъга има назад. И от тук вече, когато си свършил цялата работа с краката си, идва ред на горната част, на гърдите горе, рамената. И завършването с ръката напред. Какво ти минава през главата точно преди да хвърлиш? Когато се станеш на пътеката? Питам се, спомня за техническите движения, какво от мен се изисква да изпълня самата ми последна кръстоса на финалното ми усилие. Копието приятел или съперник ти е? Надявам се приятел да ми е и да продължа да ми е приятел. Но е доста капризно. Копието се изисква време, докато успееш да нагласи сила, техника, гъвкавост, динамика. Спомниш ли си първия си медал? Да, 2016-та на копие. Тогава направих национален рекорд с 500 грамото копие. Влязох в спортното училище, за да мога ги съчетавам. Повече време за тренировки да имам, дворазово, сутрин и вечер, за да може да се тренирам спокойствие. Избрах не сега, защото тук има добра база за подготовка, която позволява тренировките и необходимото образование, което ще получа. Имала си момент, в който си мислила да
прекратиш кариерата си? Имаше момент на колебания. Беше моментно. Мисля, че всеки спортист има такива колебания. Но благодарение на моето семейство, тяхната вяра, подкрепиха ме, дойдох тук. Те са моят двигател. Ме кара да продължавам да тренирам и да вярвам, че мога да стигна до големи първенства. Как излизаш от дупки, когато попаднеш в тях? Всеки път различно. Някой път ми трябва време, друг път бързо става. Гледам да мисля позитивно. Това, че съм имала една несполучлива тренировка, не означава, че на другия ден ще бъде такава. Колко дни си издържала без копие? Ами наскоро имах контузия и се налагаше да не го товарим задното бедро. Имаше леко разкъсване. И това ми беше най-дългия период, като съм тук. Може би пак съм хвърляла, но седмица, две. След една-две седмици. Новият ти треньор от една година вече си с Борис Воденичаров. Какво е по-различното между това, което си тренирала до момента и това, което тренираш сега? Цялата подготовка е много различна. От тренировки, до възстановяване. Всичко е на много по-добро ниво. Ти успяваш на големите първенства да реализираш най-добрите си резултати. Как успяваш? Самата мисъл, че съм извън България или България на голям първенство, дали ще е балкански игри или европейски шампионат в Беларус. Това, че съм с националния екип, че трябва да представя достойно България, ми е достатъчно голям стимул, за да хвърля. Да направя едно добро хвърляне, едно добро състезание. А кое е състезанието до момента, което помниш най-ярко? Може би последното. На 22 август в Шабла турнир. Най-голямото ми постижение. 58-02. Какви са ти амбициите? До края на сезона има още няколко състезания. Да, остават ми още две състезания. Надявам се едно от двете да оцеля опит 60 метра на 60. Мотивирана съм да го направя. И се надявам тези последни две състезания този сезон да ги хвърля. За Токио надявам се да е възможно. Ще тренираме, тук сме, сме живи, да сме здрави най-вече, пък другото, което себе покаже. Липсва ли ти Русе? Разбира се, не мога да лъжа. Липсват ми семейството ми, приятелите ми, разходките по Кея, по центъра. Обичам да покавам свободното си време, като чета книги, разходки с приятели. Разбрах, че имаш сериозен интерес към историята. Да, така е. Кой е периода от българската история, който ти харесва най-много? Възрожденската история. Този ми е любимия период. Харесва ми как не сме се отказали от това да искаме да сме свободни, да вярваме в една чиста и свята република, да продължаваме се борим. Ходихме след последното състезание на 22 август в Батак. Много исках да го видя. Влязохме в църквата, разгледахме след това музея. По предишното състезание ходих в къщата на Райна Кинагиня. В момента чета за Кубрат, Родение да побеждава. Тя е книга-игра, където читателя взима решения за какво ще се случи, нали, за по-нататъчно развитие в книгата. Любимата ми книга може би е Самуил, цар български на Димитър Талев. Три романа са. Какво е чувството, когато чуеш Михаела Петкова, България? Чувството е приятно, невероятно. Повод за гордост. Обичам България, обичам отечеството си. И с радост ще се радвам да я представя на достойно място. Най-голямата цел, кариерата, която искам да постигна, е да стана олимпийска шампионка.